6 септември. Книгата на пророк Йона, първа глава. Господното слово дойде към Йона, Амитаевия син. Стани, иди в град Ниневия. Та викни против него, защото нечестивостта му стигна до мене. Но Йона стана да побегне в Тарсис от Господното присъствие и като слезе в Йопия, намери кораб, който отиваше в Тарсис, плати за превоза си и се качи на него, за да отплава в Тарсис и да избяга от Господното присъствие. Но Господ вдигна силен вятър в морето и стана голяма буря в морето, тъй че корабът заплашваше да се разбие. Тогава моряците, оплашени, извикаха всеки към своя бог и хвърлиха в морето стоките, които бяха на кораба, за да олекне от тях. А Йона бе слязал и легнал в дъното на кораба и спеше дълбоко. Затова началникът на кораба се приближи към него и му рече: «Как можеш да спиш? Стани, призови Бога си, та дано Бог се спомни за нас и да не загинем». После моряците си казаха един на друг: «Елате да хвърлим жреби и да познаем коя е причината за това зло». И като хвърлиха жреби, той се падна на Йона. Тогава го попитаха: «Кажи ни, коя е причината за това зло над нас? Каква ти е работата? И откъде идиш? От коя си земя? И от кой народ си?» А той му отговори: «Аз съм евреин и се боя от Господа Небесния Бог, който направи морето и сушата». Тогава те се оплашиха много и го попитаха: «Защо си сторил това?» Защото човеците знаеха, че той бяга от Господното присъствие, понеже им беше казал. Тогава му казаха: «Какво да ти стори, за да утихне за нас морето?» Защото морето ставаше все по-бурно. И казай: «Вземете ме и ме хвърлете в морето, и морето ще утихне за вас, защото знае, че поради мене ви постигна тази голяма буря». Ала мъжете гребяха силно, за да се върнат на сушата, но не можаха, защото морето все повече бушуваше против тях. Тогава извикаха към Господа: «Господи, молим ти се, не позволявай да загинем поради живота на този човек. Не ни тръж отговорни за убийството на невинен човек, защото ти, Господи, си сторил каквото си искал». И тъй взеха Йона и го хвърлиха в морето, и яростта на морето престана. Тогава човеците се оплашиха твърди много от Господа и принесоха жертва на Господа и му направиха оброци. А Господ бе определил една голяма риба да погълне Йона. И Йона остана във вътрешността на рибата 3 дни и 3 нощи.